Машини, чест почитание, много ми е драго, неделя е и е време за Checkpoint. Буквално две седмици, че и по-малко преди G-Fest, ние си говорим за хардвер. В днешното видео ще хванем темата отново за Ryzen 9000 и по-скоро как Windows излезе, т.е. Microsoft все едно им пречеха. Да, последната информация е, че след един апдейт от страна на AMD, вие може да имате повече FPS с правилната версия на Windows. Звучи абсурдно, но нещата са такива, каквито са. Нека да влезе малко така и да ви върна някакво седмици назад, когато официално беше лаунча или излизането на Ryzen 9000, серията, която обаче беше доста разочароваща за геймерите, тъй като имаше само 5% повече FPS над Ryzen 7000. В същото време обаче, изключително много създатели на съдържание, включително и ние, регистрирахме различен процент от този, който официално AMD бяха обявили като приръст над текущото поколение. Истината обаче излезе малко по-късно наяве, когато започнаха да се говорят доста международни канали, а и самите AMD издадоха с изявление, че има проблеми с правата, има проблеми с версията на Windows и като цяло нещата започнаха да миришат. Не обичам, когато представането на хардуера зависи от софтуера, но явно при Ryzen 9000 говорим за точно такова нещо. Официално на 22 август, преди няколко дни, в сайта на AMD, виждате в момента и оттам, от официалната им страница, в форума, AMD казаха, че работят по апдейт, който да подобри представането на техните процесори, апдейт, който ще влезе с официалния рефреш Windows 11 24 H2 версията. Сега за хората от вас, които не обичат да си обновяват Windows или пък имат нещо предвид, това реално понякога Windows ти го правят задължително, особено с Windows 11, но има много хора, които спират апдейтите, тъй като някои техни програми зависят от това нещо. Реално 24H2 е версия, която не е излязла. Тоест AMD ни казаха, може да си свалите неофициалната версия, това не ми харесва, е неофициалната версия, за да имате приръст във ваше FPS. В края обаче на изминаваща седмица, буквално преди няколко дни, AMD успяха да имплементират, както те му казват, Branch Prediction Optimization в текущата версия 23H2. Само че в така наречените Optional Updates. Т.е. обновяване, което не ви е задължително и вие трябва да поискате предварително това нещо да ви се инсталира на вашата операционна система. Това подобрение рефлектира както на Ryzen 9000, така и на Ryzen 7000 процесорите. Някои заглавия, някои игри имат двуцифрен приръст в FPS-а. При други няма разлика, при други е едноцифрен. Това много зависи играта колко е оптимизирана да работи с AMD. Сега имаше пример с Gears 5, където говорим за приръст от 35% FPS. Затова аз помоли Grandmaster Стойков, въпреки че имаме зверски много компютри за GeForce, 54 машини ще видите на ивента на 14 и 15 септември, ако някой не е разбрал, да повтори тестовете на Ryzen 5 9600X и Ryzen 7 9700X, за да видим разлика. В крайна сметка най-последните ни тестове да видим, след като ние обновим. Ето ги и тях! Ето ни обратно, видяхте ги тестовете, този път се надявам, че господин Абрашев е получил таблицата на време.
направя видеото не в 5 със строита и може да видите нещата както са си. Да резюмираме. Red Dead Redemption 2, 2%, 3% нагоре. GTA 5 няма разлика. Dirt 5 10-20% спрямо резолюцията, на която играем и процесора, с който сме. Cyberpunk средно 5%, AMD го казва 7%, аз ще го кажа 5%. Forza Horizon 5 няма разлика. Тоест, зависим от резолюцията, на която играем, зависим от процесора, съответно с който сме, и пак казвам колко самия софтуер, самата игра е писана за AMD. Но пръста го има. Звучи абсурдно как буквално от обновяване на Windows и добавяне на така наречени Branch Predictions от AMD, ти, т.е. как една софтуерна оптимизация може да ви даде повече FPS на хардуера, който има. Как се прави реално апдейт? Това е нещо, което всеки ще пита и заедно с господин Абрашев решихме да ви ги направим като скриншоти стъпка по стъпка. Избирате си от менюто Windows Update. Виждате в момента при вас снимката. Оттам си избирате Advanced Options, оттам си избирате Optional Update и трябва да ви излязат, да ви излязат буквичките. KB50415187. Така се казва апдейт. Виждате го и с линк официално от сайта на Microsoft. Този апдейт вкарва така наречената Branch Prediction Optimization, т.е. оптимизацията на AMD, и след него Grandmaster Стойков съответно регистрира тези по-добри резултати. В заключение, аз не съм фен на това хардуера да зависи от софтуера. Това го казвам абсолютно директно. Хардуера трябва да работи независимо с каква операционна система си и да се представя перфектно. Ако не сте прочели между редовете, тези, които са с Windows 10, изобщо да не си мислят да са с Ryzen 7000 или Ryzen 9000 процесори. Не си мислете. Вашата операционна система е Windows 11. Нали, това е ясно. Има ли смисъл да направят този апдейт? Всеки от вас ще си каже и ще реши. Имате официалните данни от нас, от наши тестове, имате от официалните данни на AMD, има и много детални тестове от доста създатели на съдържание в интернет, от които може да видите реално разликите в самите игри. Дали това оптимизира по някакъв начин Intel, не е ясно. Факт е, че тук говорим за по-добри и реално да достигнем резултатите, които AMD показаха с Ryzen 9000 и излизането на новите процесори. Това е цялата работа. Един вид AMD не казват, абе ние не сме ви излагали, ама те нашите инженери, като ги правиха тия тестове и пуснахме това, и пуснахме онова и са почват и ни, пак към това на мен не ми хареса. Факт е обаче, че исках да ви обърна внимание, че крайно говорим и за повече FPS и при Ryzen 7000, т.е. при 7800X3D, процесора на народа, затова често казано, това е официален апдейт. Официален апдейт. Аз бих цъкнал апдейт. Защо ако някой ми дава FPS повече, официално, аз да не го направя? Това е моето мнение. Какво е вашето мнение и направихте ли си апдейта или по-скоро не? Дайте ми отдолу като в коментар, ще се радвам ако сравните преди и след, да видим при вас как се представят нещата. Машини, аз нямам търпение, буквално след колко 10 дни да се видим на 14-15 септември в зала Джон Атанасов, за да празнуваме гейминга, феновете на косплей, феновете на кей-поп, феновете на доброто изживяване, емоции и хардуера, определено ще има за какво да дойдат, уникална рейсинг зона, много турнири, просто ще е едно страхотно шоу. Аз ще ви чакам и другата неделя, точно тук, за да си говорим, разбира се, за хардуер. Чао!